Здравейте, белки! Аз съм Стани001 и ви представям Godcraft. Както виждате, махай се от главата ми. Да, както виждате, аз съм VIP. И така да се каже, ще ви представя Survival. После ще отидем в Games. Но това сигурно ще бъде във втория епизод. Този епизод ще бъде кратък. И ако не ми вярвате, ето вижте, аз летя. Без как. Мога да слагам работи на главата. Нема кеф да сложа това на главата. Пишете съм тази команда. Хат. И нещо ви е на главата. И колко е лесно. Аз го получих за 50 токена. Тоест един мой приятел изпрати SMS за 100 токена и той ми даде 50. Значи с него сме випове и двамата. Ето мен е бос с... Аз така се го промених името. Но иначе се казвам Стани 001. 001. Както и така, това аз го създадох. Тоест, да, аз се го създадох. И както виждате, пишете тази команда F, L, U и полетам. Той ми изписва V, boss, нещо си. Ако искаме да спрем. Ако искаме пак да почнем, пишем пак F, boss. И почваме да летим. Както виждате, това е моята къща. Ето, ще я покажа отвътре. И вижте, тук имам куче. Чествайте ми. Не съм много за разгледане, аз съм нов в сервера. Но той е нов, вече стана мод. И така. Май може да стана ранг ютубер в този сервер, но не се знае. И да се каже, може да представя Minecraft мод. Сигурно много сте чували Lucky-Blocksът. Мога да ви го представя, мога да снимам и в други сервери. И това е. Да, ще се направя още една къща някъде тук. Тоест нещо подобно на къща. Това ми стига за сега. Какво да направя? Този епизод сигурно ще бъде толкова минутки, защото няма какво да правим. Няма какво за правене. Вижте, това е моята резиденция с експо на един мой приятел, да се каже. Обърках. Моята резиденция не е това. Това е на един мой приятел резиденция. Той живее с друг негов приятел. Те са даже 3 експо геймър. И другите деца. Това е ето го моето хоме. Ето както виждате отдолу ми пише името Стани001, както и в YouTube ми е така името. И това е сигурно за епизода, но искам да ви покажа командите. Искам само тези команди да ви покажа, което може випството в този сервер. Може да слага всякакви работи на главата, например като купчета. Например, аз ще се пробвам да слагя тая наковалня на главата. Ето, ще бъда много смешен. Хат. И... Вижте как ми е главата, дами и господа. Много смешна. Сега да оставя наковалнята. Но, какво да се сложа още на главата? Ако става наковалня да сложа на главата, се кефя. Не става такова. Значи става само купчета. Кожа става ли да се сложа? Мага. Някъде кожата да е. И както виждате,
Чакай, ще спра клипа за малко, защото трябва да спра клипа за минутки. И започна отново. Бях спрял на пауза за малко клипа. Ще се опитам да сложа гнила плът на главата. Хед. Както виждате, имам гнила плът на главата, но и аз не знам къде е гнилата плът. Да я махнем. Какво се опитам? Ами да, знам какво. Ще се опитам да сложа. Кой да се сложа? Меч на главата. Или май няма стане. Не става. Какво се слага на главата? Което ще бъде? Да, Крастик Тейбъл. Това ще бъде яко, ще съм жив. Крастик Тейбъл. Yes! Както виждате, това сега не се вижда. Както виждате, може някой да ми крафтне нещо на главата. И това е за клипа. Може след 30 дена, да, тогава ми свързва випство, да съм друг ранг ютубер, когато ще снимам в този клип. И това е за всичко. Абонирайте за мен. И това е за всичко. Абонирайте за мен. Отново повтарям.